нещо, гледам си на телефона. Значи много се притеснявам за Гърция. Не, бе, спокойно. Само да знаеш какво беше. Какво? Някакъв непознат ми писа една седмица, някакви много крипи неща. И че нещо скоро ще ми се случи. Просто не знам. Чакай много да бъда си пина кола. Че вече ще си полежи малко, ще ми не, кой сега чука? Отивам да видя. Какво сега пак някой чука? Има лъжи, какво стана? Куриер, аз го питах какво и той веднага побягна на някъде. Аз го питах какво се случва и той побягна на някъде. Ужас. Вече наистина сте фил, ще ми да го става. Филата виж какво се случи, смисъл не знам. Смисъл, не казвам, че още повече не страх даже да го видя, защо. А защо ли цветя би ми подарил? Няма представа. Прочети. Мислиш си, че бързо ще ме забравиш? Ами не е така. Какво за Бога, даже не мога въобще да го разбера. Защо искаш? Ще имаш една отвратителна почивка в Гърция. Очаква едно нещо много лошо и се пази. Има някакви знаци с убийства, с някакви проблеми, с някакви ножове, с някакви всякакви красоти. Смисъл, да мисля, че това е гадно, но ти пак не ми вярваш. Не мога вече. Не мога ти да го оставям. Ти не можеш да разбереш. Това не е нормално. Не е нормално. Вече прекалява всичко. Не мога повече. Това е стартиращо ми. Ако искаш просто да отидем навън, да играм на волейбол. Поне... Нищо малко да запомня. Хайде, защото... Сега нищо не набра. Смисъл, още си мисля, че това е стресиращо. Да, наистина. Но първо да ти казвам да играм тогава волейбол. Знам, че не ми вярваше. След това...